от една песен на Слави Трифонов, парчето Чикинана, Шамара тогава търсеше хит. Знаеш откъде му идва тая идея? От една песен на Слави Трифонов, на моята комбайна, какво беше? Искаш ти да правим, тази реплика, която се ползва там, тя е интернационална. Както Чикинана. Искаш да правим, Чикинана, Чикинана. Къде же оттам идва на Шамара идеята?